Интервю от капитан Петко. Към къде беше? Майка ти беше, Вари. Какво така? Какво правиш тук, млади момко? По принцип, нека сега в момента. Продължавам да После? ще пуша отново. След като напушиш, какво ще правиш? Те нещо де! Еми, питам така, след като напушиш, какво ще правиш? След като напуша, ти ма се учи наркотици ще пуша, след като напуша. Добре, каква дейност изпълнявате тук? Незаконно. Мързило. Точен отговор. За колко пари работи? 1000 лева. На ден, не за месец. На ден горе, за мен. Какво ще пушиш ли преди цигарата, ако мога да питам? Банко едно. Преди цигарата? Защо сте толкова въпрос? Преди цигарата пуска. Ще му изтече мозъка на диетите. Защо сте толкова въпрос? Сумено. Говорете ми на вие, не се познаваме все пак. Аз на вие ти говоря. Нека да бъдем сериозни, това е за новините в 7. Каква длъжност изпълняте тук? Чакам лъка на 6 дежури. Тук като гледам, погледнете, линия няма, има там един кирпич. Един И траверс. там някъде ще да става хотел. Там един траверс. И аз и пред мен виждам един траверс. Не, дайте да станем сериозни вече по темата. Каква дейност изпълняте тук? Нали какви въпроси да ви задавам? В момента се пускам. После и сега като си пушите цигарата. Работи. Какво? Не знаеш. Няма следи. Тогава какъв чеп търсиш тук? Търсите. Не е смешно, сериозно, ако си говорим. Ами какъв се чеп търсиш? Вярно ли ще работите за Бойко Борисов? Бас Бойко е номер. Това ще да бъде негово семейно хотел, че бил фанал някаква немкиня и е бял. Немкиня. Германка се казва. Без значение, важното е, че и дърта е дебела. Дърта е видео, да. А. Бута на маса. Там как ви плащат? На курс количките да ги свърляте или на тон? Или на кубик? На квадрат. Вие психично да не сте болен, че се смеете постоянно. Не заразяваш му. Това не е заразно, това е или го имаш, или го нямаш. Резен си имам гряпа да иде. Гледайте в камерата, не се срамувайте да се червите ушите. Най-много да ви видят баща ви и роднините. Аз съм изгорял целият червото. Ще се гордеете ли като ви види семейството по телевизията? И мишета. Ами като получите жълта книжка след това интервю. Пак ще мишета. Така, добре, кажете нещо на вашите зрители или нашите за край. Много поздрави. На кого? На майка ви? От Мадрид. На кого? Уточнете се! От Михалци. Не, Иван. Това беше един идиот, дами и господа. Довиждане от мене.